И какво става, хора, съм ScouchBG. И днес в 7 часа отново съобщавам, че ще има стрим. Ще поиграем малко и мисля да направя едно giveaway заедно, но ще видим. Да, ще дам един Steam код на стрима, който успее, който дойде, може да има шанс да получи този Steam код за Steam игра. Така, очаквам ви там, днеска в 7 часа в Twitch. Ето, вчера отново имаше стрим. И играх малко CS, но както и да е. И да, очаквам ви до вечера в 7 часа в Twitch. Линк в описанието. Опа, обърках копчето.